Здравейте! И това е първият епизод от поредицата, която ще да почвам. И нека да създадем... Опс. Бърках. Сега мисля да направя нов world, но преди това ще напазя на клипа, за да видя какъв трябваше да напиша, какъв си трябваше да напиша. И след малко се връщам. И така, вече го написах сида. В описанието на клипа ще бъде сида. Този сид е специален, защото точно под там, където ще ме спални, е Stronghold. Мои приятели ми го казаха. Той ми изгасни. Името мисля да е Stronghold. И пак се връщам след като напиша. Да, вече всичко е готово и най-накрая да генерираме света. Generator. Най-накрая да го генерираме. Къде снима, да. И нямам вече скинчо, защото съм без течо. Какво? Бази, бъгнатото. Да. Ще се върна след като ме спални. Така сега втори път ще генерираме света с надеждата, че няма да се бъгне на много. Този път пробвах няколко начини да не се бъгне. Да видим дали ще са подействали или не. Трябва да се наложи на камерата. Почти е заредило. Нещо май този път няма да се бъгне. Го щупих! О! Не се бъгна. Браво. Сега тук на ако трябва да има village. Трябвало. О, фак, сбъркал съм. Си да, гадост. Добре. Ще се върна след малко. Ето склеп малко пауза моториха. И така, върнах се и сега да има спални, там ще бъда. Къде ли ще има спални? Това е тайната. О, падам! И умех. Пак ли са бъгва? Същия сит написах. Падам. Добре, вече пак ще напиша на някакви, дето бях преди. И вече рейдж куитвам. И вече този идея сега ще напиша. Късмет да бъде. Няма спални, там ще бъде. И последна пауза от моя страна. Вече последното спиране беше това. И нека да генерираме. Път написах производен дърва. Глупости писах на сида. И ако ма спални по земята, вече ще разкуитна. О, къде има спална? Къде има спална? Къде има спална, бе? Сега почва да снимам клипове и не знам как да държа камерата, тъй че да се вижда. Тъй че пишете в коментарите дали да се убивам, че държа тъй камерата, аз въобще не се огледах къде съм. Но такъв баян. Аз иначе знам един хубав сид. Много хубав за тази версия, разбира се. Ако някой има най-новата версия. Що играя без звук? Какво? Ой, сбърках. Трябва двата сида. 3.
И ще направя най-последно. Бе да давам пауза, разбира се. Ма не. Си да е просто Adventure. Значи фон. И си да е. Ма и тарата. И ще видите тук какъв байм ще ме спалне. Тук името. Най-така се казва Create New World. Сега ще на какъв страхотен байм ще ме спалне. Нямам думи. И то от новата версия байм. Супер байм. Глупости говоря. И така, вече ме спална. И тада! Вижте до какъв байм. Тада! Байм на изпечения клей. Гореща тема. Сега да си взема малко дръвчеката за начало. Уй, се удавя. Не, се удавя. Шуй. Пази. Ще рече питна много, не мога да натисна Options. Иначе аз ще снима. Аз ще игра към 2 часа и ще го разделям на отделни клипчета на максимал. Хайде тук. Не, хайде на максимал. Обичам да ме на максимал. Така. Нека съберем. И това много гадно. Чай, че ще го мък. Защо така вече ще имам такова. Така. Опа. Лагна. FPS дроп. Ако виждате плюшето там, където е плюшето. Чупи. Поставя блоко внимание, аз съм поставил камерата, че не виждате му. Извинявайте. Как? Мале лаги. Един workbench. Една санда тук. Айкер. Чуца един чест. Това са ми нужните неща, за да оцелея първата нощ. Много гадно. Какво бе? Ще ма корея. Ай, кажеш, ако си да бъде от нея. Уи, клей. Изпечен. Да, толкова ми се да ми гледаме топката. Едно на там. Упс. Няма ли чак пак 3 метра голяма. Аз мисля, че то си съм го разучил. И знам, че близо до мен има байам с акация дървета. Аз защото мислях на това си да почнем полицията си и да почна го. Вижте, клеят е полезен за строежа на къщата, че ще оставим на този байам.
Първо са номерални. А пък имам един мод, в който... Опа! Ето това, виждате ли го? Когато го вземем, е важно. Не че е пък толкова важно, но е важно. Сега време да се разполагаме. Ще имаме един workbench, така чисто мисля да не е леклото. Ахахаха, казано е. Ще се изляза от света шифлямно да не съм звук. И още взето клипа, мисля, че този час момента да свършва. И така, абонирайте се, дайте положително за клипа и чао от мен!